се завръща, дами и господа, най-горещото дуо в град Сливен и сме на път да взимаме интервюто на хората и ще им робим в И Spotify. хората отново вече бягат в нас, преди да сме ги заговорили. А ние тук що излязахме с микрофона. Да. Не го Spotify. Нямам интернет. Я да чуем. Добре. Пациента, аз вече се разтопи, кога най-накрая се прибираме? В ние, знаеш какво? Супер, Бруно Марс. И изключвайте тъпите камери, после ще реже. Всичко съм готова. На всичко съм готова, няма никакъв проблем. Последната песен в Spotify. Краставици, домати, Гърция, който каквото има да излиза, защото то най-якото дуо в град Сливен излиза. И по Spotify. Добре, в YouTube. Коя е последната песен, която слушал в YouTube? Опа. Рекламите са лошо нещо. А само ако, нали, не ги правим ние. Какво мислиш за нас? Много добре са се организирали. Особено за младежта. Я, кажи, ако ще може да напишеш като... Не като. Ако може да напишеш с една дума, как ще ни опишеш?